Добър ден, това са новините на Евронюс България в 13 часа. Аз съм Диана Радева. В началото на емисията да видим водещите събития до този час. Консенсус в Столичния общински съвет избраха Цветомир Петров. От Продължаваме промяната, Демократична България спаси София за временен председател. Протестите на земеделци и животновъди продължават. Протестиращите затвориха пътя към Гърция при Кресна. Израел отхвърля предложението на Хамас за спиране на огъня. Преговорите продължават в Египет. Столичния общински съвет избра Цветомир Петров от Продължаваме промяната. Демократична България спаси София за временен председател. Кандидатурата му получи подкрепата на 47 общински съветници. Всички подробности от Бетина Михайлова, която включваме на живо сега. Здравей, Бети! Добър ден! Точно така, Столичният общински съвет вече има своя председател, макар и временен такъв. След 3 месеца и 8 поредни опита, Цветомир Петров от Продължаваме промяната, Демократична България спаси София, застава начело на местният парламент. Той беше избран, както разбрахте, с 47 гласа. За сравнение на предишното заседание успя да събере едва 26. Съгласно правилника за организацията и дейността на Столичния общински съвет, както и Столичната общинска администрация, за да бъде избран председател, той трябва да получи половината от гласовете на общинските съветници, които са общо 61. Така това днес се случи и изборът на председател на съвета вече е факт. Самият Петров коментира, че ясно осъзнава, че е избран не с доверие, а с цената на компромиси. Малко след това и столичният кмет Васил Терзиев в изявление за медиите каза, че днешният ден е повод за оптимизъм. Също така той каза, че си дава ясна сметка, че вече с работещ столичен общински съвет, неговата задача няма да бъде по-лека, както и че мандатът му като цяло няма да бъде лесен. Подробностите от днешното заседание да видим сега. Искам да благодаря на абсолютно всички колеги, които днес така показаха, че разумът понякога е по-важен от политическото дърпане. Осъзнавам отговорността, която се стоварва на раменете ми в този фрагментиран общински съвет. Ще бъде трудно, но затова понякога трудните решения трябва да се взимат и да се опитаме от тук нататък да извадим каквото можем най-добро от общинските за следващите 6 месеца, по след това ще видим. Поне ще можем да работим и както сме заявявали неведнъж, има много неща, които изискват този орган да бъде конституиран и да започне работа. Така че от тази гледна точка аз съм щастлив и съм щастлив, че за първи път успяхме да сложим поне в този състав интересите на София. Новият председател на Столичният общински съвет е бил кандидат за евродепутат от листите на ВМРО през 2019 година. А от днес, начело с него, Столичният общински съвет може да заработи след 3-месечна блокада. Пред общинските съветници стоят важни задачи, включително и бюджетът на столицата, който кметът Васил Терзиев определи като рекорден със своите 2,5 милиарда лева. Това е от тук за сега, колеги. Благодарим ти, Бетина Михайлова, наживо от Столичния общински съвет. ГЕРБ ще предложат друг кандидат за външен министър вместо Мария Габриел при ротацията. Това обяви в кулоарите на парламента лидера на партията Бойко Борисов. Борисов не посочи конкретно име. Председателя на парламентарната група на ДПС Делян Пеевски също коментира спора между управляващите. По думите му, Продължаваме промяната, Демократична България, цитирам, трябва да преживеят външното министерство. Подробностите сега от Стефан Борисов. Здравей, Стефане! Добър ден! И днес темата за ротацията беше водеща в кулоарите на Народното събрание. Още сутринта лидерът на ГЕРБ Бойко Борисов излезе и каза, че вчера е имал, цитирам, уютен разговор с лидерът на Продължаваме промяната Кирил Петков. Той обяви, че най-лесното решение е да отидем на предсрочни парламентарни избори, но това няма да бъде от полза за страната. И ако Мария Габриел не бъде избрана за министър-председател и министър на външните работи, тогава ГЕРБ ще предложат друг човек, който да вземе поста в единственото министерство, което им се полага в кабинета. Лидерът на парламентарната група на ДПС Делян Пеевски също коментира темата. И каза, че винаги, когато има напрежение между ГЕРБ и Продължаваме промяната Демократична България, той
решавал напрежението между тях, а на въпроса с кого е по-близък, с Бойко Борисов или с Кирил Петков, Певски отговори, че обича и двамата. Предлагам ви да чуем какво казаха те. Това, което се разбрахме преди 9 месеца на ротацията, да се разменят Мария, да стане премиер Габриел, а Денков министър на образованието. Ние в този кабинет имаме само едно министерство. И то е на външните работи. Ако не искат Мария Габриел да остане премиер и външен министър, ние ще излъчим друг външен министър в министерството, в което ние сме се разбрали с тях. Ние не желаем да участваме в правителството, но в парламентарното място участваме всеки ден и сме балансьора в това нещо да се случват нещата. Просто ПП трябва да го преживеят, че са го записали, че няма да получат този министър, защото не им се полага. Депутатите приеха и предложение за изменение в Кодекса на труда, което е от Министерски съвет. На трибуната в пленарната зала се изказаха само депутати от Възраждане. От Продължаваме промяната, Демократична България обявиха, че ще се въздържат. Депутатите също така приеха и промени в Кодекса за социалното осигуряване, което предвижда репресирани лица, които са били в затвори, трудови общежития или лагери, да могат да се пенсионират с 12 години действителен трудов стаж и да закупят до 3 години от недостигащия им осигурителен стаж. Това е за сега от Народното събрание, колеги. Благодарим ти, Стефане. Стефан Борисов с последните новини от парламента. И още политически коментари. Нахалство е, Продължаваме промяната с 33 депутати да се опита да овладее всичко в държавата. Това заяви в студиото на Добро утро Европа Росен Плевнелиев, президент на България в периода от 2012 до 2017 година. По думите му в този момент, битката за постове е безумна, а по-умният трябва да отстъпи. Българските граждани няма да простят на президента Радев, ако реши да направи политическа партия, смята още Плевнелиев. Сложили сте си подписа под документ. Ако това няма значение, кое друго има значение? В крайна сметка политиката, освен действия, ако щете подкрепещи една или друга политическа партия, избиратели, има и тази вълшебна думичка морал. И ако има морал, подписа има значение. Ако има морал, тези ангажименти, които сме поемали, трябва да се изпълняват. За ПП гласуваха 33 са депутатите. От общо 10 пъти, айде, 8 пъти повече. Какво е това нахалство? Извинявайте. Нали, с една осма от всички депутати да се опитвате всичко да овладеете, всичко да вземете, всичко да контролирате, всичко да е под ваш контрол. Само защото ситуацията може би ще го позволи. Не, не бива да го позволява. Ако българите искат да създадат добре платени работни места за млади, така че те да останат. Ако искат да създадем своята чиста и свята република, своята икономика, която е социално отговорна и просперираща и иновативна, ние трябва да гледаме на запад, а не на изток. И това трябва да бъде посоката и за българските краткосрочни и средносрочни, включително и стратегически дългосрочни политически действия. Никакви разправи за постове. Правителство сега веднага и бегом към еврозона. Партия Възраждане запали кола между сградите на Министерския съвет, Народното събрание и президентството. От партията протестират пред Конституционния съд по повод референдума за запазване на българския лев. Протестиращи запалиха димки и сипаха бали сено и животинска тор пред сградата на Министерския съвет, където се помещава и съда. Протеста на земеделци и животновъди продължава и днес те блокираха основни пътища в страната. Протестиращите затвориха пътя към Гърция при Кресна. Движението е спряно в момента и в двете посоки. Очаква се в следобедните часове да бъде затруднено движението и на граничен пункт Кулата заради протестите на земеделците от гръцка страна. А утре предстои нова среща на протестиращите с министъра на земеделието и храните Кирил Вътев. Никой не наотразява. Преговорите видях, че нощ се провалиха, имаше и там напрежение с организации, които изобщо не са част от нашия протест. Да нямаме политически искания. Ние просто гледаме как да спасим сектора. Сектора от година на година затъва.
А протестите в България и в Европа затрудняват работата на транспортните фирми. Това заяви Николай Рашков от Съюза на превозвачите в ефира на Добро утро Европа. Доставката на стоки се забавя и възникват допълнителни разходи за превозвачите, което се отразява на крайния потребител. Според Рашков, обстановката в Европа в момента е изключително тежка, а у нас има координация между протестиращите и органите на реда. При всички положения координация на техните действия има, и не само с нас, което разбира се не е определяща, ами и с пътна полиция и с всички останали институции, които имат отношение. А това, което е моя апел, разбира се, към ситуацията е наистина за трезва мисъл спрямо нормалните граждани в България, всеки един, който ползва нашите услуги, така че наистина да се осигури безпрепятствено движение на стоките. Правите ли различна организация, т.е. сутринта, когато тръгне камиона и вие знаете къде има блокади, да започне да го заобикаля камиона по обиколни пътища, макар че като знаем, че второстепенната и третостепенната пътна мрежа у нас не е в най-добро положение? Разбира се, ние следиме ситуацията, но вие само отбелязахте. Изключително трудно е в нашата пътна инфраструктура да може да се намерят обходни маршрути, особено за подходите към гранично-пропускателните пунктове. Те са ключови за извършването на нашата дейност, така че отново оставаме с внимание към ситуацията и се надяваме за бързо развитие. И фермерите в Испания се присъединиха към колегите си от цяла Европа. Земеделците настояват стоките от трети страни да се подлагат на същите мерки, както техните, за да няма разлика в конкуренцията. Те поискаха и да се разгледат ограниченията, свързани с климатичните промени. Сушата и високите производствени разходи задушават икономически испанските села. След трудна година земеделските производители в страната протестират срещу новите европейски изисквания за общата селскостопанска политика. 2023 година беше най-скъпата кампания за производство на зърнени култури в историята. Тя беше с един от най-низките валежи от много години насам. Това създаде перфектните условия, в които да кажем, че не можем да издържаме повече. Новите бюрократични пречки и изисквания за опазване на околната среда и животните усложняват и ускъпяват кандидатстването за европейска помощ. Ние искаме да произвеждаме без да вредим на планетата. Крайният екологичен фундаментализъм, обаче който защитава само планетата, а нас оставя напълно незащитени, не е устойчив дългосрочен план. Докато европейските изисквания увеличават цената на продуктите, фермерите и животновъдите настояват стоките от трети страни да отговарят на същите изисквания за опазване на околната среда и безопасност. Те критикуват и търговските споразумения с Марокко и бъдещото споразумение с Меркосур. Превозвачите също ще се присъединят към протестите на фермерите, като ще се насочат към пристанищата за влизане на стоки от страни извън Европейския съюз. Същото планират протестиращите в Португалия и Италия. Нашият рак е в пристанищата на Испания. Фермери, животновъди и превозвачи уверяват, че стачките и мобилизациите няма да спрат, докато Брюксел не се вслуша в исканията им. Протестите, които обхващат цяла Европа, са проява на различията между градската и селската част на континента, която се намира между последиците от изменението на климата и зелените политики, необходими за борбата с тях. Това е среда, в която евроскептицизма и отричането на климатичните промени се очаква да изиграят решаваща роля на предстоящите европейски избори. Мадрид, Хайме Веласкес, Евроньюз. Командир на проиранска шиитска групировка, действаща в Ирак, е бил ликвидиран при американски удар с дрон в Багдад. Удара е бил насочен срещу джип на групировката Катаиб Хизбула, подкрепена от Иран. Смята се, че тя е отговорна за атаката с дрон по военна база на границата между Йордан и Сирия, при която загинаха трима американски военнослужещи. Съединените щати са нанесли удар на иракска територия, при който е бил убит командир от шиитската групировка Катаиб Хизбула. Централното командване на американските въоръжени сили потвърди за нападението, като допълни, че той е в отговор на атаките срещу американски военнослужещи в региона. А убития командир на групировката Катаиб Хизбула е бил отговорен за непосредственото планиране и извършване на атаки срещу силите на Съединените щати в Близкият изток. Според източници на Reuters, убитият е Абу Бакир Ас-Саади, като ликвидирането му е станало чрез удар с дрон по автомобила, в който пътувал в източната част на Багдад. Жертвите са общо три, а атакуваното превозно средство е било на иракските сили за народна мобилизация, към които принадлежи и Катаиб Хизбула.
През януари трима американски военнослужащи бяха убити при нападение с дрон на йорданско-сирийската граница. И тогава Пентагона заяви, че атаката носи почерка на Катаиб Хизбула. Впоследствие групировката обяви, че прекратява военните си операции срещу американските сили в региона. От началото на войната в Газа, Ирак и Сирия се превърнаха в арена на почти ежедневна размяна на удари между проирански въоръжени милиции и американските войски. В края на миналата седмица Съединените щати атакуваха проирански групировки в двете държави, като заявиха, че това е само началото на отговора им на убийството на тримата военнослужащи. Израелският премиер отхвърли предложението за прекратяване на огъня в Газа, лансирано от Съединените щати. По-рано в сряда Хамас поиска 135-дневно примирие, по време на което да се договори окончателен край на войната. Въпреки израелското не, американският държавен секретар Блинкън изрази умерен оптимизъм, че споразумение може да бъде постигнато. Премиерът на Израел отхвърли предложението за спиране на огъня в Газа, отправено от Хамас и лансирано от Съединените щати. Бенямин Нетаняху настоява за пълна победа над ислямистското движение, заявявайки, че тази цел е постижима. На път сме към абсолютна победа. Тя е в обсега ни. Не е въпрос на години, а на месеци. Израелските сили за отбрана вършат чудеса и се придвижват напред по систематичен начин за постигане на всички цели на войната. Елиминиране на Хамас, освобождаване на всички заложници и обещанието, че Газа няма да бъде повече заплаха за Израел. Държавният секретар на Съединените щати Антони Блинкън, който разговаря с израелските лидери, смята, че все още е възможно да бъде постигнато споразумение между Израел и Хамас за спиране на огъня. Това, което мога да ви кажа за провелите се дискусии, е, че макар и да има някои откровенно неприемливи положения, ние смятаме, че отговорът на Хамас дава пространство за постигане на споразумение. Ние ще работим неуморно, за да постигнем такова. Блинкън подчерта, че броят на цивилните жертви на израелската военна операция в Газа все още е прекалено висок. Въпреки, че Съединените щати оправдават действия на своя съюзник в ивицата Газа, в отговор на смъртоносното нападение от 7 октомври, те са загрижени за хуманитарните последици върху цивилното население. В сряда Хамас предложи спиране на огъня за 135 дни, по време на което да се договори окончателен край на войната. Но Израел трябва да изтегли силите си от Газа и тогава палестинската групировка ще освободи всички заложници. Междувременно делегация на Хамас замина за Кайро, за да продължи преговорите за примирие с посредничеството на Египет и Катар. Русия атакувала с дронове 4 области в Украина. В Одеса и Николаев са нанесени щети на гражданската инфраструктура, а Европейския съюз обещава на защитаващата се страна значително количество артилерийски боеприпаси до края на тази година. На срещи с президента Володимир Зеленски и неговото правителство, първият дипломат на Европейския съюз Жозеп Борел обеща блокът да предостави на Украина над 1 милион артилерийски снаряда до края на годината. Финансовата и военната помощ са от жизнено важно значение за Киев, който устоява на силен руски натиск на фронтовата линия. Генералният секретар на НАТО заяви, че подкрепата за Украина е от решаващо значение. Съюзниците потвърдиха подкрепата си за Украина. Това не е благотворителност, а в интерес на нашата сигурност. Една руска победа би ни отслабила и би насръчила не само Москва, но и Китай, Иран и Северна Корея. Това е от значение за сигурността на Европа и на Америка. Междувременно в Съединените щати нарастват опасенията за отслабване на подкрепата за Украина. Републиканските сенатори под натиска на Доналд Тръмп блокираха широко обхватен законопроект, който налага ограничаване на финансирането за сигурността по границата и отделя само помощта за Украина и Израел. Сега сенаторите се опитват да изработят нова версия на законопроекта, която да бъде приета. Тя би премахнала всички мерки за сигурност по границите, но оставя частта за военната помощ. В четвъртък Украйна е свалила 11 от 17 изстреляни към нейни територии руски дронове. Ирански безпилотни апарати Шахет са прехванати над Одеска, Николаевска, Днепропетровска и Винницка област. Съобщава се за щети по гражданската инфраструктура в Одеса и Николаев.
И нещо любопитно на финала на емисията. Изследователска мисия в търсене на неоткрити морски видове е на път да започне край бреговете на Нова Зеландия. Мисията ще се проведе на дълбочина 5000 метра в недостатъчно изследвана зона, наречена коритото Баунти. Крайбрежието на нос Палисер в Нова Зеландия е рай за дивата природа. Тюлените мразелуват по скалите, а под вълните виреят растения. Но какво още може да има тук, за което не знаем? Нова мисия има за цел да разбере това. Учени от организацията Ocean Census и Националния институт за изследване на водите и атмосферата на Нова Зеландия скоро ще отплават. Те ще изследват район край бреговете на Южния остров на Нова Зеландия. Планът е да се спуснат на дълбочина до 5000 метра, за да търсят неоткрити видове корали, гъби, риби, мекотели, морски звезди и таралежи. Това е експедиция, преброяване на океаните в коритото Баунти. Излизаме заедно с Ocean Census, за да се опитаме да открием нови видове в морските дълбини. Разполагаме с камера на дълбоководна буксирна система за изображения, за да можем да правим видео и снимки на животните и морското дъно. Екипа ще прекара 21 дни на борда на изследователския кораб Тангароа. Той е снабден със специализирано оборудване, способно да издържи на огромното налягане, изпитвано на 5000 метра под морското равнище. Нова Зеландия е заобиколена от Тихия океан и Тасманово море, като течението от Южния океан донасят води от Антарктика. Богатата и екосистема отдавна привлича учените да изследват съдържанието й. Използваме неща като ДНК секвениране, за да разберем къде се намират нашите животни в дървото на живота. И това наистина ни помага да разберем дали имаме нещо ново или нещо, от което вече са взети проби. Екипът смята, че е изключително важно да се документира какво има в нашите океани, възможно най-скоро. Заплахите за околната среда могат да унищожат някои видове, преди дори да разберем, че съществуват. Така се разделяме. Останете с програмата на Евронюс България. Хубав ден! We'll be right back.